Здравейте, казвам се Любомир Тулев и съм главен архитект по киберсигурност и консултант по бизнес информационна сигурност в Булпрос. За гърба си имам над 10 години работа в както law enforcement сегмента в България, така и частни компании, именно предоставящи услуги по защита на информационната сигурност. Изключително удоволствие да ви приветствам като ваш лектор на първият курс Information Security Management. Курсът има за цел да въведе участниците в орбитата, в света на информационната сигурност, запознавайки ги с първата тема, с основните концепции, а именно да можем много правилно да детерминираме, да определиме какво всъщност представлява информационната сигурност и от какво тя зависи. След което ще разгледаме основните аспекти, какви документи трябва да разпишем в нашата организация, така че да може на трето място да постигнем комплаенс с международните правоприлагащи актове и регулации. Ще разгледаме тези от тях, които са значими, именно свързани с сферата на защита на информацията. След което ще разгледаме риска и как да управляваме този риск в нашата компания, основните типове атаки и как всъщност да можем да детерминираме, управляваме риска и да предпазим по-добре нашата компания. Не на последно място, ще разгледаме и как всъщност да изградиме устойчив awareness политика в компанията, в която работим и така също да управляваме identity management на нашите служители. Курсът има за цел да предостави знания, които са еквивалент на позиции като Chief Information Security Officer, директори по информационна сигурност и прочие. Тоест, подходящите както за хора без никакво или средно знание в областта, така и за такива от тях, които вече работят на такива позиции. Идеята е курсът да стартира от самото начало, от А и Б на информационната сигурност, така че да даде солидна основа за следващите курсове в модула. Ако курсът представлява интерес за вас, за мен ще бъде огромно удоволствие да ви посрещна днес. Заповядайте!